Здравейте! Едно включване от едно много интересно помещение. Балкон, който по-късно е усвоен и се наложи да го изравняваме, по-точно да му изравним нивото на пода, тъй като имаше наклон. В тази част е най-високата точка, като най-ниската е диагоналната страна, която беше над 7 см. Заради това трябва да направим плаваща армирана замазка, като под замазката сме подложили екструдиран полистирен и фибран. Или по-точно според българските езикови норми е полистирол. Но това е друга тема. Та трябваше да се подложи и сега с вас ще направим една проверка на нивата. Дали всичко е поднивено или има някакви проблеми. Окей. Диагонал. Втория диагонал. Как сме тук? Окей. Забравихме третия диагонал. Окей. Сега ще погледнем четвъртия. Окей. Проверка така. Тук в края. И тук е окей. Замазката като цяло изглежда, че е добра. По принцип ние така правим замазките, без нужда от саморазливна допълнителна, като само ще иска в този край малко. Хубав ден на всички!